Какво е ли съвета? Ама какви страхове, моля ви се, аз нямам никакви страхове. Частично, може би, Свиленчо се страхувам да не загубя теб. Сега, ако говорим, нали, сериозно, защото сега всички си говорят за страховете, то вече е много модерно да се говори за страховете, какво сега да ви кажа? Този светски живот, който ме чака, страхувам се как ще го посрещна, за да бъда навсякъде. Ето това ми е някакси най-голямото търсене. Как да успея да постигна това? Уважаеми зрители, ако искате да откриете Алексия и нейните страхове, или нейната грандомания, или части от себе си, или нейните партньори, заповядайте от 7 февруари в кината да гледате филмът "Терапията". Една продукция, която ще ви очарова и която ще надгради част от вас самите.